3 знака, че Бог скоро ще действа мощно в живота ти. Последният знак е най-очевидният. Запази това видео, за да не го забравиш. Първият знак е, че вратите се затварят, желаните възможности изчезват, връзки приключват, всичко сякаш ти казва «не». Но това е, защото Бог иска да приключи някои цикли, за да те заведе на мястото, което Той е планирал за теб. Трябва да се затвори една врата, за да видиш тази, която е пред теб. Вторият знак е, че хората се отдалечават от теб, приятели, обичани от теб хора се дистанцират без видима причина. Бог премахва онези влияния и разсейвания, които те отклоняват от Неговата воля. Преди да ти разкрия третия знак, напиши в коментарите: приемам промените в Божия план и сподели това видео с 2 души, които имат нужда от него. Третият знак е, че всичко изглежда сякаш се обърква. Колкото по-напред вървиш, толкова повече трудности срещаш. Но именно това е изпитание на твоята вяра. Точно в тези моменти се учиш да разчиташ истински на Бог и да виждаш Неговата сила. Не губи кураж, защото тази борба е предвестник на духовен пробив. В Еремия 2:9 1:1 се казва: защото аз зная мислите, които мисля за вас, казва Господ, мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Ако това видео е докоснало сърцето ти, напиши амин и го сподели с човек, за когото се грижиш. Напомни му, че Бог го обича и има прекрасен план за него. И още една радостна новина: Исус Христос скоро идва. Неговото завръщане носи не само съд, но и очистване и милост, ще избърше сълзите ни и ще утеши сърцата ни. Не изпускай този ограничен шанс. Присъедини се към нашата учебна група и научи истината за Неговото завръщане. Кликни върху линка в моя профил или ми пиши в WhatsApp. Амин. Бог да те благослови.